Святый Вулкан, благословен Иордана, Бог, на Господа, помоли, защити, спаси, помилуй, запази Божествата, благодат, като помилим заедно всички свети и Пресвятата, благословена, славна наша Владица, Богородица и всяка Дева Мария, нека сами себе си и един други го оцеля си живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа спомолим, Господи помилуй, Боже, Боже наш, който при Моисей си протворил горчивата вода сладка, а при Елисей чрез сол се направят полезни вредните води и чрез Светия Твой Дух силство да стои сами сега, Владико, освети тая вода и направи да бъде за всичкото се ръсат и се причастяват от нея. Изборно благословен на страсти, освещаване домовете пророка на всички видими излънци, да послужи за освещаването на този дом и за укрепване здравето на Божите раби. Ювелина, Гергана, Младен, Ювелина, Галя, Александър, Стислав, Христо, Малин, Иванка, Мони, Илка, Жечко, Испирих, Кирил, Бисер, Мария, Николай и всички тяхни сродници, защото Ти си освещане на наши души тела. На Тебе слава храми на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси Го.